Общината прекрати обществената поръчка, с която трябваше да се довърши подземният паркинг зад доходното здание. Единственият кандидат не внесе необходимите документи в срок. Това не означава, че няма да има нова поръчка, ще има нова поръчка, но след като изтекат сроковете по обжалване, паркинга ще се направи. До края на годината трябва да имаме паркинг. Имаме проекти, имаме абсолютно готовността да почнем строителство, така че процесът е да мине поръчката и тогава вече всичко ще е наред. За да се обособи обществен паркинг като първи етап от бъдеща четириетажна търговско-административна сграда, са нужни 90 дни. Съоръжението е проектирано на две нива. На едното са предвидени 28 места. От тях 10 ще са за автомобили с газови уредби и 3 за хора с увреждания. На следващото ниво ще има още 30 паркоместа. Ще се обособи и място за велосипеди. Остава и идейният проект да се изгради подземен паркинг на площад Дунав. Ние сме там на фаза подробен устройствен план. Тъй като попадаме в охранителната зона на Сексагинта Приста и този ПУП трябва да бъде съгласуван с Министерство на културата. В момента сме в процедура за съгласуване на този подробен устройствен план. След като подробният устройствен план бъде съгласуван с Министерство на културата, следва да бъде внесен в Общинския съвет и след решение на Общинския съвет той ще бъде в сила и тогава вече можем да възложим самото проектиране на паркинга. Паркингът на площад Дунав под сега съществуващия ще е на едно ниво съгласно подробния устройствен план. Броят на местата ще стане ясен след като се завърши инвестиционният проект.